моят въпрос е, може би, логически по-скоро. Това, което Вие казвате за тоталитарната държава, която преодолява хипотезата за давност, това не е ли един чудесен повод за Конституционния съд да каже, ние сега сме демократична държава и давността не би трябвало да бъде преодолявана по отношение на престъпленията на комунизма? Всъщност, който иска от Вас да отговори? Не мога да кажа какво мисли Конституционния съд. Това са 12 членове. Казусът е много особен. За мен по-скоро е хубаво, че чрез тази книга тази процедура, която е реализирана 53-та за процеса от 54-та година, е много важно да се знае исторически, защото пак ще повторя. Много малко, включително юристи, знаят, че такова нещо се е случило. Обикновено за този процес се говори там 54-та година, генерал Вълков и останалите са осъдени. Специално тази трета секретна секция, това беше вече в моята територия, постарай се да направя една глава, която да даде така по-обективна представа за нейните функции, защото ако отворите книгите на щатните служители на държавна сигурност, давам един пример с Пончо Асенов, ще видите, че това са били фашисти, които са извършвали безнаказани убийства. И тук малко разширявам отговора, но самата книга ще разберете, че тази трета секретна секция, тя всъщност е контраразузнавателна, защото функциите са на територията на България, създадена след 12-я договор. И първата основна функция е да създаде режим, който да помогне за укриването на оръжието на българската армия, която по силата на това, че победена страна е трябвало да бъде предадена на специална комисия на съглашението и да бъде претопена, унищожена. Представете ли си какво нещо е... Това не е станало. Това не е станало благодарение на усилията на офицерите от тази секретна секция. Между другото, една голяма част от тях са участвали в различни... в боеве на различни фронтове. На второ място, тази книга ще разберете, че съвместно с полицията трета секция участвала в пресичането на нелегални канали от Съветския съюз към България, през Черно море, за доставяне на оръжие на нелегалната комунистическа партия. На следващо място, което и аз научих, всъщност писането на книги е много хубаво занимание, защото човек научава други нови неща, е, че броени дни преди атентата на 16 април 25 година, офицери от тази трета секретна секция преследват и раняват. За съжаление, той успява да се укрие и да избяга, Марков ли? Между другото, този въпрос е изключително важен, защото в решението на министъра на вътрешните работи Георги Цанков в подготовката на процеса от 1953 година до Политбюро, защото решението за този процес е със секретно решение на Политбюро, това не е никак случайно, министър Георги Цанков казва и да се направи публичен процес. Т.е. ето тук да вкараме, представете си една голяма зала, съдебна зала, публичен процес и т.н. Но какво решение взима Политбюро? Процесът да не е публичен. Защо? Защото хора, включително и като Живков, това е всъщност първият политически процес при Тодор Живков. Той е избран като една временна фигура март месец 54-та година, процесът е юли 54-та година. Явява се първият процес Поръчков при Тодор Живков. Тоест тук не може да говорим за една фигура на Тодор Живков, която задухвайки вятъра на промените от Съветския съюз, смъртта на Сталин, да не допуска подобен процес. Напротив, той продължава, започва от вълкочервено. И в този смисъл, той много добре знае, че процесът е публичен, би могло, макар че това не става и на закрития процес, някой да постави въпроса, че става въпрос за атентата на военната, организирана и проведена от военната организация на нелегалната комунистическа партия. От това се притесняват
това се притеснява по Люберо. Така че този паралел между това как е, за мен е много важен този паралел, как е работено правосъдието, зависимо по времето на едните. Вижте сега колко е трудно един процес, дори да не е толкова важен, независимо за корупция, за организирана престъпност. Това е толкова сложна машина и за това българското общество е недоволно от дейността на тази съдебна машина. Но аз съм бил 10 години съдебен репортер в Демокрация, познавам много юристи. В никакъв случай не бих казал, че цялата съдебна система е гнила или там работят корумпирани хора. Съдебната система е както останалите сектори в българското общество. Има юристи, които са си слагали главата в турбата да гледат определени дела. И то за престъпление на комунизма. Тук е господин Румен Ненков, който е гледал и дела за Народния съд, който много добре познава материята. Румен, не позволявам се така да се обърна, защото сме приятели именно от тези години, от когато аз подхозвах в журналистическата кариера и бях съдебен репортер. Той се е произнасял като председател на съдебния състав и по делото за лагерите. Няма как да заобиколиш тази закона, няма как. Това е свободната демократична съдебна система. Но е много важно българското общество да знае този паралел, защото ако пък отворите доводите за това как Министерски съвет взима нареждане и казва на министъра на правосъдието, че тук народа иска възмездие за тези срещу тези. Попално така е казано. А като започнете от премиера Вълко Червенков, мине се през министъра на правосъдието, отиде се към вице-премиера. Всичките тези хора имат участие в събитието от септември 23-та година. Те имат, днес го наричаме, конфликт на интереси. И с едно решение на един мъртво роден или функциониращ орган, какъвто е президиума на Народното събрание, с един подпис се отменя. Между другото, Христо Петров забеляза в тези документи, когато попаднахме на цялата преписка за това по какъв начин е решен проблема с давността, на една бележка от Мерувах, как се нарича, да, който е известен юрист, който пише до Вълко Червенков, че не това е редът, той е с указ, а че това трябва да се направи със закон. На кой му пука обаче от тези неща, никой не се е слушал, и това е останало. И това е голямата тръпка, когато се работи с тези архиви, защото виждаш нещо, това е останало в архива и именно тези документи придават една нова светлина и нов смисъл на едно такова търсене. Така, пак повтарям, смятам, че от страна на юридическата гилдия ще е изключително интересна тази тема, защото в голямата си част тя е въз основа на изследването на Христо Петров, който, така, ако видите цитираната библиография и от юридически източници, от тази съпоставка за института на военното положение и в други държави, този паралел, който е направен, дава една съвсем така, дава един много широк хоризонт на този казус и на възможността ние като читатели да осмислиме това, което е правено и това, което сега за правосъдието по отношение на престъпленията на комунизма може много да си говорим. Това не е тема на днешната книга и на днешната премиера. Това е по-скоро предизвикателство за българското правосъдие. За съжаление, и политически елит, и ние като общество не можахме да го решим, защото вие знаете, че и мисля, че това беше включено в един от мотивите в изложението на една такава организация като Съюза на репресираните истина, които бяха допуснати сега като организация, която може да изложи своето виждане до Конституционния съд по делото за давността за престъпленията на комунизма. Госпожа Лили Друмева е тук. Благодаря ти, Лили, че присъстваш. Доколкото съм запознат в това
становище, там се посочва, че прокуратурата, политиката на прокуратурата, на българската прокуратура не е единна. Защото сега господин Сотир Цацаров иска да бъде обявено за противоконституционно това, което Народното събрание е приело, но двама негови предшественици са имали и са водили съвсем друга политика. Имам предвид главните прокурори Мартин Бунев и Иван Татарчев, които са се обръщали към Народното събрание, но не да изоставят проблема с давността, и то в началото на прехода. Нека си представим, че тогава си главен прокурор и поискаш тези подобни неща. Това е, за съжаление, изтеклото време и липсата на памет. Напротив, те са се обръщали към Народното събрание да решат този казус. Много късно този казус бяха предприети действия законодателно, 26 години по-късно. По принцип, много малко са и кръгът от хора, които могат да бъдат преследвани дори и да се върнат. Но в крайна сметка това е част от нашия преход и част от грешките на нас като общество. И спирам до тук, действително, включително и на нас като гражданско общество, защото аз считам, че принадлежа на тази част от гражданското общество, което работи активно, а именно да имаме и този опит, и тези знания, включително и познания за това как други държави са решавали тези проблеми, защото ето една Румъния. Нали, ние се сравняваме, но вече мисля, че не може да се сравняваме, защото тяхния конституционния съд реши. Германия го е преодоляла този проблем още в началото на прехода. Другите страни, изобщо ние и по този проблем сме все най-накрая. Благодаря ви. Благодаря ясно.